Те били способни да променят всички концепции, свързани с физиката, познати на човека. Любопитно е, че последният патент на Тесла, подаден през 1928 година, хаштаг 6555114, е този за летяща машина, която прилича едновременно на хеликоптер и самолет. Това превозно средство щяло да използва революционна система за задвижване, която би променила всичко, което знаем за летенето. Лайн описва подробно в книгата си, че по време на лекция за Института за благосъстояние на имигрантите Тесла споменава своята динамична теория за гравитацията и че това е едно от двете широко обхватни открития, които е разработил във всички подробности през годините 1893 и 1894. Динамичната теория на гравитацията приема поле на сила, което отчита движенията на телата в пространството. Предположението за това поле на сила се освобождава от концепцията за кривина на пространството. Етерът има незаменима функция в явленията на универсалната гравитация, инерцията, импулса и движението на небесните тела, както и на цялата атомна и молекулярна материя. Любопитно е, че в статия озаглавена "Най-голямото постижение на човека", Тесла говори за своята динамична теория на гравитацията, казвайки, че светлинният етер изпълва цялото пространство. Самият етер се въздейства от животворната творческа сила и се хвърля в безкрайно малки вихри, микроспирали, със скорост близка до светлината, превръщайки се в тежка материя. Когато силата намалее и движението спре, материята се връща в етера, т.е. форма на атомен разпад.